Здрасти, добре дошъл в канал ми. Аз съм Магдалена Топузова. Днес имаме две задачи. Първата е да се тества дрона. Не. Първата е да се разбере как добива сол, защото тя е част от минната дейност. И втората задача, моя. А вие да кажете как се получава. Това е стик 3 метров за 360 камерата. И би трябвало да направи ефект на дрон. Късно. Ох, те. Ами, да опитаме. Кемпер е паркиран в Северна Гърция, югозападно от Солун. Тест на камерата. 60. Солта от древни времена е символ на вечност и безсмъртие и на ужасно много суеверие и обичаи. Накратко, не давайте сол назаем и било е много обичайно жените да чистят аурата си чрез сол. От утайниците минаваме към следващия вид басейни. Това са кристализаторите, където са и всички машини за добив. Тези полета обикновено са доста големи, хиляди декари. Просто иска площ самия процес. Доста се ходи. Ето ни вече на полетата с кристализаторите. Тук ще ме извините и за шума, и звука, всичко е в камиони. Техника работи, така трябва да бъде. След частичното изпарение в утайниците, водите се преливат по естествен начин, без никакви помпи, в тези плитки басейни, така наречените кристализатори. От тук вече се събира годишната реколта сол, като климата и влажността определят всичко. Обилни дъждове през август или септември буквално могат да съсипят цялата годишна продукция. За щастие на производителите, продуктът е с дълъг срок на годност, почти вечен. Често опаковката е тази, която определя срока на годност в търговската мрежа, след което се препакетира и отново се вади на мрежата. Световният пазар на сол е голям и специфичен. Използва се основно за индустриални цели, през зимата за снегопочистване, пътищата в селското стопанство, за животновъдството, за гурме, за хората, пасти за зъби, сапуни, козметика, въобще въображение да имаш. И все още на международния пазар, където този вид сол се нарича Solar Salt и е много рядък. Само 8% от солта на цялата планета се добива по този начин, чрез морето, слънцето и естествените процеси. Именно това я прави и доста скъпа, но не е най-скъпата сол на пазара. Далеч по-скъпа е розовата сол от Пакистан, добита в пещери и мини, а най-скъпата е корейската черна бамбукова сол. Добре, това е Христос и той ни разказва, че това зад нас е нещо като перална, лондри. Стегнотирио. Мисля, че се справям с един от най-големите си страхове за височини. Този човек дори не подозира какъв страх ми причинява, качвайки ме на това нещо, което нямаш никакво усещане за стабилност и за сигурност. Да ти благодаря. Той просто иска да ми покаже всички процеси и да знае, че аз съм се... Добре, от тук поне може хубаво да се види разликата между утайниците и кристализаторите. И слизаме, че много ме е страх. В нашите вени буквално тече солев разтвор, а тялото ни съдържа от 100 до 300 грама чиста сол. Пратиха ме до офиса на собственика
Той по принцип ми е разрешил да снимам, но не знаеше точно кой ден ще дойда. А на мен ми трябваха няколко дни, за да проуча за самите процеси за добиване на сол. Цяла наука е. Ще се радвам и той да може да ми разкаже нещо. Мисля, той може, но аз какво ще разбера с моя вече не толкова добър гръцки. И офисчето. Γεια σας! Θέλει να βγάλει το μεγάλο κρίσταλο. Той ще разберем дали ще ни пуснат. Пускат ни, дават ми маска. Супер! Ще видим големия кристал. Инсайт за споделяне. Аз намирам много красиви тежките производства. Не казвам, че това е от най-тежките, но ума, който е вложен технически, да се изработят всички процеси, да се създаде инфраструктура. Всеки човек е зает в своята малка част, която е жизнено важна за целия процес и е отборна игра, такава разпределена, мислена и всеки момент продължава да се усъвършенства. Част от човешкия напредък. Митовете за това как се готви октопод са повече от истините. Крайкичък. Хубав. Простичко направен. Отиваме към втората част на видеото. Тестваме кълта. Браво! Ние в Бургас също имаме лечебна кал, но доколкото състава на моретата е различен, а самата лечебна кал се образува от гниещите микроорганизми, които са и въобще моретата ни са с различна соленост и така, би трябвало да е по-различно. Ами поморийската кал, любимо. Плюс калта на рупите. Някъде, където има знак, че не трябва да се влиза, и има 25 различни видове кръчета. Тук въобще не са стрикни нещата, никой няма ви се кара за нищо. Кълта в момента е много топла, защото часа е около 3 и тя доста акумулира топлина. Солните кристали. Много лесно се вадят. Едни солени камъни цветя нямат помръдване. Абсолютно са солени. Това са по-едрите кристали и те са най-дей по-скъпи. От скъпото. Всеки от тайник има по минимум 2 такива преливници, чиято цел е да влиза вода и да излиза. Това беше най-умното нещо, което някога сте чували. Водата изглежда супер чиста, а на дъното камъчетата е кълта. Камъните цветя. Доста трудно се стъпва на тях, реално са големи, като змии, виещи се, образовани от солни кристали. Малко е се носи на друга планета.
В калолечението има точно толкова смисъл, колкото е пиенето на всякакви добавки и минерали. Просто помагаш на тялото си да добавя строителен материал. Освен всичко друго, помага да се топят доста от мазнините. Сигурно си има хора тук, които знаят по-добре защо. От мен толкова. Благодаря ти, че стигна до края на видеото. Дай в коментар как ти се струват такива видеа. Една доза по-изследователски, да изследваме как живеят хората, как се случват различни производства или добиви. И въобще е друга форма на любопитство към света. До скоро!